И здравейте всички, аз съм Джосин Иванов. Днес правим, уважаеми зрители, поставка за камера. Така, за целта ще ви трябва едно Кока-Кола шише, няма значение какво ще е то, но е хубаво да бъде Кока-Кола. Така, първо, за да бъде по-лесно, взимате, може би, един молив и започвате да очертавате това, което ще режете. Не е задължено да е молив, може да е маркер, също става. Така, значи първо трябва да премахнем ето тази опаковка, защото после пък може да се сложа някъде. Така, ето тук отлепяте внимателно. Ако искате да се я ползвате, внимателно отлепяйте, за да се запази. Добре, аз се отлепих внимателно, вече вие как ще отлепите, това си е ваша преценка и работа. Добре, така, отлепихме го. Сега ето този надпис го оставяме на страна. И започваме да режем. Така, ще очертая ето тук. То всъщност много не се вижда, тъй че направо ще пробивам и ще режа. Така, не е зле първо да направите една малка дупка с пергела, че после да работите вече. Добре, няма да стане. Направо с ножицата. И започвате да прерязвате гърлото на... По-скоро не гърлото, ами под гърлото на Кока-Кола бутилката. Вече гърлото вие може да се определите за какво да се ползвате. Добре, остана ето тази част и ето тази част. Добре, така, за целта ето сега ще ви покажа, трябва, няма да е лошо, даже малко кола е останало вътре, реших да я изпия. Аз обичам кола. Чакайте, наскоро си я бях купил тази бутилка. Малко да го избършим, защото такова може телефона да се изцапа и да стане проблем. Затова, като снимате клипове с това шише, което сте таковали, най-добре първо го изсушете и после вече слагайте такова, защото да не стане нещо. После не ще обвините сигурно, защото аз нали правя клипа. Така, чакайте, че тук има още малко. Да го изсушим. Добре, всичко е изсушено и готово. Така, изсушихме Кока-Кола шишето. Сега започвате да режете където ви трябва, според размери. Така, аз ще взема една линейка. Ето тук, за да видя точно ли съм рязал. Ето тук. Добре, тук го отрязахме. Така. Сега. Тук ще трябва да направите
Ето така, тук мерите. И гледайте се, мерите къде да режете всъщност. Добре, аз отбелязах къде точно трябва да режа. Не видях много, но както и да е. Чакайте тук малко да го оголемим. Така, ето тук. Той го направих. Сега, ако някой ми хареса клипа, много се моля да сложи лайкче. Даже ето е тук е така, както е. Значи, ето. Направихме поставката. Виждате, значи ето в момента телефона ми е сложен върху поставката. Който е харесал клипа, може да сложи лайк. Ами, чакайте тук малко да доправя и абонирайте се за Сашото 123, за Джонсън Иванов или това съм аз. Абонирайте се за Дамастър Бро, за Валю 132, за Никито, за Ники 1112 и да, това. Така, ето тук съм го направил. Значи, това е, ето тук. Това е от мен. Вече знаете как да си направите такава поставка за камера. Еми, довиждане.